Внимание към рубриката ни Дръжте крадеца е изключително странна история. Знаем, че охранителите обикновено са за това, за да пазят имущество и да предотвратяват кражби. А в следващата история имаме охранител в магазин, който краде. Самия той е откраднал средства от кутия за дарения. Каква ще бъде съдбата на служителя? Възстановена ли е сумата? Ще включим сега Стефка Панева, която е баба на момчето, за което са се събирали средства във въпросната кутия. Ние сме разказвали историята на детето преди месец. Агресивна форма на рак имаме, заради което се събират тези средства. Здравейте! Добро утро! Здравейте! Добро утро! Кажете ми първо, кога се случва това? Въпросният охранител си е охранител в самия магазин ли? Да, въпросният охранител е охранител в магазин ABC Market, който е в непосредствена близост до блока, до който аз живея. За случката аз и моето семейство разбрахме в събота, а клипчето е снимано на 16 юни, 9 часа и 51 минути показва камерата. Ние разбрахме в събота и направо всички бяхме шокирани от това, което видяхме на клипчето. Той не е премества тази кутия, така ли? Премества я, напротив. Оглежда се. Въпросът е, не само я премества, така ли? Не само я премества, но отива там във ъгъла, където са шкафчетата за оставяне на багаж и неизвестно какво прави. След това я връща обратно, има и звук клипчето, чуват се като дрънчат монети, отива няколко крачки напред покрай касите и слага нещо в джоба си. Какво? Да. Неизвестно. И какво разбрахте? То може ли да се види колко пари е имало? Каква е при разговор с магазина, с собственика? Обикновено охранителя пази от кражби в случая. В случая да, виждаме тук е този парадокс. Много грозно. Да. Аз веднага отидах в магазина, разговарях с управителката на въпросния магазин. Всички са шокирани от това, което се е случило. Аз след това ми се обади и собственика на верига магазини ABC Market. Изрази своето съжаление и извинение неколкократно. И бях уверена, че въпросният служител вече е наказан, отстранен от работа и му е наложена финансова санкция. А това, което аз забелязах и ми направи впечатление, защото уговорката не беше на всеки 10 дни аз да вземам съдържанието на кутиите и ми направи впечатление, че има допълнително сложени лепенки върху кутията и сумата, която беше вътре в кутията, беше според мен неколкократно по-малка, но санкцията, която е наложена, покрива предполагаемата сума. Възстановена е тази, която смятате, че ако не бяха отлепвани и слагани нови лепенки, ако не е бъркано вътре, сумата е възстановена. Да, абсурдно е. Той е човек, който уж пази магазина, явно не е наясно и с охранителната система, с това, че е записано. Нямам думи. Да. Нямам думи. Той самият казал ли е нещо? Имахте ли... Аз не съм се срещнала с него, защото според думите на управителя на веригата магазини, в момента му тече предизвестие за уволнение. Не съм се срещала лице в лице с него, то... Не знам как ще... Сега, ние сме разказвали за историята. Кажете накрая с няколко думи как вървят вашите опити за лечение и кой как може да помогне, освен явно с тези кутии. Да, аз съм... Искам да изкажа огромна благодарност. Тук просто целият град отреагира. Толкова много хора отреагираха и са причастни с нашата тревога. В момента резултатите за Дани са много добри. След извършения в сряда PET скенер, който показва, че има 75% обратно развитие на петното на белия дроб, ние сме радостни, че на този етап лечението е сполучливо и всичко върви както трябва. Да, а казахме ли в кой град се развива действието в целия наш разговор или не? Не сме казали. Действието се развива в град Силистра. Да.
в Силистра и не само в Силистра знаят как могат да помогнат допълнително за това лечение, което започна. Операция в Турция имаше, тя беше успешна. Сега се проследява, казвате и с ПЕТ-скенер, какъв е резултата. Да. Има назначена химиотерапия и имунотерапия, която върви паралелно. За оперативна намеса все още не се говори. Надяваме се, че всичко ще бъде да претърпи обратно развитие петънцето и Дани да бъде здрав. Дани, от Силистра да пожелаваме му здраве. Да. Финала от огромна благодарност искам да изкажа на всички, които са съпричастни към нашата тревога. Благодаря ви, пожелаваме здраве и добър повод и причина да се виждаме и чуваме, не точно за рубриката Дръжте крадеца, която е със съвсем друга конотация в предаване.